Здравейте, приятели! Това ще ми е най-новото видео и в него ще ви покажа каква играчка имам от яйцата на динозаврите. Ето този динозавър. Може да си го сложите на кабела и е така да ви седи, кабела да ви е тук и да ви го пази. Втората играчка е ето тази от Хари Потър колекцията, която вече свърши, трябва да изкарват нова и е за молив. Трябва да си сложите едно ластиче, където е такова, където се дърпа. И като си го сложите, и то става за молив и може да си го сложите на молива и да пиешете с Малфой. И другата играчка е светеща. Мече, което свети и като се зарежда със светлина през целия ден и после му свети косата, устата, окото, ушите. И последната играчка е ето Дъмбълдор, който най-много ми харесва от цялата Хари Потър колекция и него най-много си го паза. И Хари Потър, разбира се, ето го. Напишете ми в коментарите кой най-много от двамата ви харесва и разбира се, харесайте и коментирайте и се абонирайте за канала, за да получавате такива видеа, страхотни и готини. И не забравяйте да напишете в коментарите кой от двамата повече ви харесва или от цялата колекция. Аз имам и Хармаяни. Напишете от трите кое най-много ви харесва. Дъмбълдор, Хари Потър или Хармаяни. Може да напишете и трите, които искате. И в другите видеа, довиждане!